Джансу се ражда в 15 часа на 1 януари. Тя е с перфектните размери от 3 кг и 400 грама и ръст 50 см. Родена е по естествен път. Всичко мина много добре, благодарение на докторите. Много нормално мина всичко, леко беше. Роди се набързо, появи се на бял свят. Чакахме доста време. Момиченцето е второ дете в семейството на Мехриджан и Тунджай Бекир от Свиленград. Първата е на годинка и 8 месеца. Кака стана, тя се радва много. Какво ще си пожелаеш? Какво пожелаваш на бебето? Ами, най-вече здраве, щастие и така. Нататък всичко ще дойде. В стаята до Джансу е настанен Цветомир, който е проплакал рано тази сутрин. Момчето също е второ дете в семейството на 34-годишната Диляна Караджова и съпруга й Георги. От началото на годината до сега тук са се родили 5 бебета, от които 4 момчета и едно момиче. Чакаме още едно, което ще се роди в, може би, в ранния следобед. През изминалата 2021 година в акушеро-гинекологичното отделение на Хасковската болница са се родили 836 деца, 425 момчета и 411 момичета. Хубава ли беше годината? За нас да, защото имаме ръст на новородените. Спрямо предходната година с 20 повече са и завършихме с 836 раждания. През 2022 година в АГИОто очакват още по-голям ръст на новородените. Според лекарите положителната тенденция се дължи на пандемията.